Тя няма да се присъедини на 1 януари 2024 година. И вече имаме достатъчно аргументи да считаме, че това не може да стане. За да считам така, има две причини. Първо, ние трябва да покрием всички критерии от Маастрихт, а ние имаме проблем с два от критериите. След малко ще стане дума кои от тях. И второто е да има достатъчно силна политическа воля. По отношение на политическата воля, аз не я видях в последното Народно събрание. Освен, че инфлацията през тази година е много висока и продължава да бъде висока, всъщност конвергентният доклад, който ще, ако ние поискаме конвергентен доклад, той ще бъде юни до година с данните вече от поне половин година от тази година. Или ако тази година инфлацията ни е двуцифрено число, то да покрие Маастрихтския критерий, дори да спада през следващата половин година, пак ще надхвърлим инфлационния критерий. Проблем според мене ще бъде и фискалния дефицит, защото с ревизията на бюджета бяха заложени много мерки за компенсация, за стимулиране на бизнеса и други, които, както каза и министър на финансите, пари за тях трудно ще стигнат или няма да има през следващата година, което според мен до края на годината ще увеличи фискалния дефицит над 3% разрешен, така да се каже. Или аз мисля, че няма да покрием критериите и нямаме достатъчно политическа воля за да приемем еврото от 1 януари 2024. Датата за влизането в еврото има значение. Ние сега и през 2024 година ще бъдем все още в тежката следвоенна, дай Бог да е следвоенна, да не е все още военна ситуация, с диверсифициране на енергетика и други много рискови фактори, за които никой не е подозирал до сега. Така че в тази среда на несигурност, политическа, финансова, икономическа, могат да избоят много негативни ефекти от приемането на еврото. Затова на мен ми се струва, че еврото трябва да се приема в спокойна среда, икономическа и политическа. Самата еврозона налага повече държава в икономиката, а при нас в българския контекст повече държава означава по-малко икономика. Така че към общите макроикономически ползи и рискове, които вече трябва да разглеждаме и по-надолните нива, на микрониво, на домакинства, на бизнеси и така нататък, връзката с националната сигурност е преувеличена. Но рисковете от самата еврозона, какви рискове тя ще създава, това за държавите, които не само България, някои политици, но и в Централна Европа, политиците много ги вълнува този въпрос. Значи самата подготовка за приемане на еврото е от изключително значение, главно за да се ограничат спекулативните покачвания на цените. Да, ние имаме потенциал за покачване на цените, защото покупателната ни способност е различна, защото имаме да догонваме цени. Обаче това, което мен ме притеснява е, че през последните години, аз от 97-ма година не бях чула термина спекула, но последните години той доминира и в ежедневните разговори, и в медии, навсякъде. Ако ние нямаме пазарни и публични инструменти за борба срещу спекулата, тогава е възможно да имаме спекулативен шок. Ако добре се подготвим и предварително ние добре организираме кампанията, това може да намали тези рискове. Но все пак тази среда през последните години е среда, в която цъфти спекулата. Ето, виждате и сутринта, какво говорим, че въпреки намалението в ДДС, цените не са се понижили. Видяхме какви спекулативни цени имаме на пазара на основните хранителни стоки и не само. Ние имаме проблем с вътрешния пазар. И тук скептиците при приемането на еврото продължават да считат и може би в голяма степен са прави за това, че ние наистина имаме нужда от сериозни структурни реформи, да си оправим, да си изчистим добре къщата, за да не стане така, че вместо да спечелим от еврото, да загубим. И все пак еврото е една възможност. В еврозоната има държави, които просперират и такива, които
се провалят. Зависи от нас. Но едно е ясно, че на нас ни предстои доста работа, да се получим от проблемите и грешките от COVID, след COVID и сега войната и как реагира вътрешния ни пазар на предизвикателствата и проблемите. И след това да мислим за еврото. Аз продължавам да мисля, че еврото е единствения път за българската икономика. Много ми се ще да видя български управител, член на управителния съвет на Европейската централна банка, да участваме в взимането на решенията в ЕЦБ, защото ние сега само поемаме шоковете и рисковете, свързани с еврозоната, и то директно, нали, по каналите на трансмисия проникват тези решения директно върху нашата икономика, но ние не участваме в взимането на решенията. Да, и това не е много сигурно, дали ще бъдем фактор, след като сме на масата. Трябва да се научим на това. И в еврозоната също, като седим на масата, трябва да знаем какво искаме и кое е добро.